Здравейте, добър вечер. Много ми е драго да ви приветстваме днес на Игнаш ден, на вечерието на най-светлите и най-топли, щастливи и вълшебни празници. Добре сте ни дошли. Предполагам, вече всички знаете кой е нашия първи гост, отново повтарям, на Игнаш ден. С огромно щастие ви представям коледния концерт на Веселин Маринов. Аплодисменти! Боже, колко хора! Добър вечер на всички! Боже, колко хора! Като миг отново мина и поредната година, виж декември колко бързо дойде и отново се замисля, върнем ли което искам. Малко може би, но малко пак е добре. Отива си годината и нова идва след това, и нека с любов и доброта да ни започне тя. И нека благодарни сме за всичко, дето имаме, на всички да простим и нека продължим с отворено сърце. Всичко лошо да остане, до година за гърба ни, всеки си го пожелава това. Но каква ще е зависи винаги от нашите мисли. Светлица ще е светла, ще е добра. Отгива си годината и нова идва след това, и нека с любов и доброта да ни започне тя. И нека благодарни сме за всичко, дето имаме, на всички да простим и нека продължим с отворено сърце. Отива си годината и нова идва след това, и нека с любов и доброта да ни започне тя. И нека благодарни сме за всичко, дето имаме, на всички да простим и нека продължим с отворено сърце. Отива си годината.